Известната поп-фолк певица Диона беше задържана да шофира след употреба на наркотици. Тя е била зад волана на колата си, когато около 4 часа тази сутрин е спряна за проверка на столичния район в България. На място е направен тест, който е отчел наличие на кокаин. Как ще шмъркаш, как? Нурофен, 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 Нурофен. Лекувам с Нурофен. Свикнала съм, няма проблем. Хейта го лекувам с Нурофен.